Отново сте с Kingdom Property. Вижте следващото изгодно предложение, което ще ви покажем. Останете с нас! Ето това може да е вашата сутрешна гледка, докато отпивате първата чаша кафе. Сега, нека да ви обясня за нашия хол, който между другото е изключително светъл, виждате от лицето ми. Напълно оборудван, обзаведен, имате си диван, масичка, телевизор, секция. Разполагате с кухненска маса с 4 стола и напълно оборудван кухненски бокс, който е по поръчка. Електроуредите са висок клас на Bosch в гаранция. Също на Bosch е керамичната плоча, абсорбатора, както и съдомялната. А хладилникът е на Liebherr с удобни шкафове, които имат автоматично спиране. Нито една дума и нито една снимка не могат да представят имота ви така, както едно видео представяне. Това в момента е най-ефективният метод за достигане до голяма аудитория от купувачи. И ако вие искате да направим подобно видео на вашия имот, свържете се с нас, Kingdom Property. А какво трябва да знаете за локацията? Намираме се точно до частна детска градина и частно основно училище Британика. Много сме близо и до спортен спа комплекс Царско село. Точно това прави локацията една от най-предпочитаната сред купувачите. А изградената инфраструктура с постоянно видеонаблюдение навсякъде е друга причина да изберете точно тази част. Високия клас сгради и добрата им архитектура не е за подценяване. И между другото, ниско застрояване до 10 метра. Апартаментът е със следното разпределение. Хол с кухненски бокс с излаз към тераса, който тук що ви показах. Антре. Имаме мокро помещение, което може да бъде затворено, както баня с тоалетна с прозорец. Зад мен имате обзаведена спалня. Какво още трябва да знаете за жилището? Намира се на втория етаж от общо 3, като сградата е газифицирана. Жилището е на ток, но вие по всяко едно време може да се присъедините към газта. Югоизточно изложение, а това тук е точният адрес. Ако вие проявявате интерес за този имот и искате да научите малко повече или направо да организираме ден и час за оглед, обадете се на посочения номер.